2, 3, 4. Тази поничка много ми е сладичка. Тази поничка много ми е вкусничка. Тази поничка много ми е сладичка. Тази поничка много ми е вкусничка. И аз ще ти го цак, цак, цак. Yes, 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 yes. Мармалад, Шоколад, мармалад, шоколад, мармалад. шоколад. Ще ти изям. Тази поничка много ми е сладичка. Тази поничка много ми е вкусничка. Тази поничка много ми е сладичка. Тази поничка много ми е вкусничка. И аз ще ти го цак, цак, цак. Yes, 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 yes. Здравейте, приятели! Аз съм Геннади Певеца, а това са моите приятели от оркестър Пампули. С този музикален поздрав поздравяваме всички грубечи, които са по цял свят и милеят за бащиния дом. Ти кажи ми, облачеле бяло, отде идеш, ще си ми летяло. Не видя ли бащини ми двори, аман, аман, и не чули майчицата говори. Не видя ли бащини
рокличката е така. Заедно, заедно. Samagi de Cristalici, ordinamos la Somiserei. Haide! Viedase de la mesa. Продължаваме за всички на дансинга. За саибите. Instagram, wako Facebook, wako Haydi başlayın. Wako TikTok, wako Instagram, wako Facebook, wako wako TikTok, wako Instagram, wako Facebook. Русийска добрана оригинално.
Отивате да не бахай с Симос, защото тази песен е най-хубавата! Се... Айде, майстори, продължаваме!
Всяка зора с милост да си ти, освежаваш нашите души. Вечер да гори в скръб да сме, утрото радост ще ни донесе. На смирените даваш благодат, а на гладни пък ежедневни хляб. Съкрушени не ще ти презреш, верни свои ти ще наречеш. О Исусе Назарянине, ти чудесни ходатайне. Твоето слово е слово на живот. Ти си моят вечен мил покров. Всяка зара даваш ни живот и благославяш ти своя народ. Да се грижиш не преставаш ти, че възлюбил ни завинаги. Ти простираш своите ръце да излееш благословение. Ти познаваш нашите сърца, ти си нашия верен мил баща. О Исусе Назарянине, ти чудесни ходатайне. Твоето слово. Словен Бог нас всегда и присно и во веки веков. Амин. Радуй се, благодатная Богородице Дево, и с тебе благосия солнце правди Христос Бог наш, просвеща и сущия от мен, весели се и ти, старче праведни. Приеми во обятие свободителя душ наших, дарующа го на воскресение. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже на истината, от Твоето име и от името на единородния Ти Син и Светия Твой Дух, възлагам ръката си върху Твоите раби, Ванеса, Йоанна, Елена и Сузана, които са се удостоили да прибегнат към святото Ти име
Запази ги, отстрани от тях всяко ветко заблуждение, изпълни ги с вяра, с надежда и с любов към Тебе, за да знаят, че Ти идничък си Бог истинен. И единородният Ти Син, Господа нашего Исуса Христа, и животворящият Ти Дух, винаги гледай милостиво към тях, чуй гласа на тяхната молба, развесели ги в делата на ръцете и всичкото им потомство, за да Те величаят, като се покланят и славят великото Ти възвишено име и да Те хвалят винаги през всички дни на живота си, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух сега всякога и във вечни векове. Амин. Сега обърнете се всички окачи на местото. Отричате ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се, кажете. Значи със съра, аз не го казвам. Отричате ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Пак. Отричате ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Пак. Отрекохте ли се от сатаната? Отрекох се. Обърнете се към мене. Съединявайте се. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител. Айде, аз ще го кажа тогава. Вярвам в един Бог Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти от Светия Дух и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. Вярвам и Светия Дух Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Вярвам в едната свята, вселенска, апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Покланяме се на Отца и Сина и Светия Дух, на единосъщата и неразделна Света Троица. Благословен е Бог, който иска всички човеци да се спасят и да достигнат до познание на истината, сега всякога във вечни векове. Амин. Владико Господи Боже наш, призови своите раби Ванеса, Йоанна, Елена и Сузана. Призови за своето свято просвещение, удостой ги с великата благодат на светото кръщение. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух сега всякога и във вечни векове. Амин. С душевен мир на Господа да се помолим за мирът в целия свят, за православния български народ, за високо преосвещения митрополит Йоан, на Господа да се помолим, за да се освети тази вода със силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим,
за да слезне на тази вода очистителното действие на предвечната и божествена Троица на Господа, да се помолим, за да изпрати Господ Бог наш благословението Йорданово и да освети тази вода на Господа, да се помолим, защити, спаси, помилвай и запази ни, Боже, с Твоята небесна благодат, защото Ти си нашето освещение. На Тебе слава отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега всякога и във вечни векове. Амин. Айде, ще почнем от катата сега, най-голямата. Сега, кой ще кръсти? Сега. Кръсти го само. Сега, те свещи ще ги вземат и отзад. Внимателно. Ще ги сега. Айде, ти ела тук при мене. Сега ви стойте така, ще гледате само. Гледайте се ми да сега. Помазва се Божията рабиня Ванеса с елея на радостта в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеление на душата и на тялото. Да слуша вярата. Дай така ръцете. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Сега, ръцете плътно долу, погледа напред, така да се вижда какво така. Сега, кръстни, вие двамата, тя и. Кръщава се Божията рабиня Ванеса в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. Сега не са ръцете от стъпа, тук се да сложим ръки. Печат даровете на Светия Дух. Амин. Печат дата Духа Святаго. Амин. Печат даровете на Светия Дух. Амин. Печат дата Духа Святаго. Печат дата Духа Святаго. Печат даровете на Светия Дух. Печат дата Духа Святаго. Обърни се сега към него, той да те извърши. Сега, Йоанка, айде сега ти си напред. Така, тук ще застанеш. Малко по-страни идете тук. Да, тук като кръстен ходите. Айде, вземи сега пък като за тъс. Помазва се Божията рабиня Йоанна с елея на радостта в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеление на душата и на тялото. Да слуша вярата. Дай ръцете напред така. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Айде долу, погледа на кепата. Фотото. Дава се Божията рабиня Йоанна в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Айде ръчичките отстрани. Така стои така. На Светия Дух. Амин. Печат дата Духа Святаго. Печат даровете на Светия Дух. Печат дата Духа Святаго. Печат даровете на Светия Дух. Айде, иди при нея, да е леко настрани. Айде, тук каква беше? Елена. Еленка, да. Айде да я... Ела да я качите горе, да. Качи я тук да стъпите. Така. Се гледа сега към тези варници, дето се те снимат.
Помазва се Божията рабиня Елена с елеяна радостта в името на Отца, няма да мучкаш, и Сина, и Светия Дух. Амин. Дигни душката за изцеление на душата и тялото, да слуша вярата. Дай ръчичките напред, двете. Тук напред. Е така. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха, за да ходи по стъпките на твоите заповеди. Сега, ако може на колене да стъпи, така, сложи ръчичките вътре сега и ще гледаш пак, към тях ще гледаш. Така. Амин. Браво. Кръщава се, Боже, гледай към тях. Кръщава се Божията рабиня Елена в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Айде да се справи сега. Дигни ли пак горе. Правичко, де? Горе, стъпай. Сега ще сложим миро. Поддържай да ни... Няма проблем. Сега. Айде гледай към тях. Печат даровете на Светия Дух. Амин. Печат дара Духа Святаго. Печат даровете на Светия Дух. Печат, дай ръчичките тук. Печат дара Духа Святаго. Печат даровете на Светия Дух. Взимай го и говорите там. Айде, Сузана. Сузана. Може. Помазва се Божията рабиня Сузана с елея на радостта в името на Отца. Браво! Дай да си видим. И Сина, и Святаго Духа. Амин. За изцеление на душата и тялото да слуша вярата. Твоите, дай ръчичките двете. Така. Твоите ръце ме сътвориха и създадоха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Така, сега чакам. Опа, браво! Браво! Айде! Ето, не, чакай. Кръщава се Божията рабиня, тя се потопи вече. Божията рабиня Сузана в името, айде, много слушкащи днеска, браво, в името на Отца. Айде на ръчичките и на кръчените сега ще бъде. Браво, браво. Втори път. И Сина. Амин. Айде, Сузана, браво. Браво. Така. И Святаго Духа. Амин. Айде. И другата. Изключили се. Така, чакай сега да сложим небото. Печат даровете на Светия Дух. Амин. Печат, няма, дай тук. Печат дара Духа Святаго, печат дара Духа Святаго. Печат даровете на Светия Дух. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Айде, готова и да. Подглеждайте се, както бяхме в начало. Айде, Ванесо. Айде, Ванесо. Ей, тихо, бе. Така. Сега, свеща в лявата ръка, лявата. С дясната, знаете как, и с нашите пръсти. Трите пръста, двата свити. На челото, тука. Дясно рамо и последно е лявото рамо, където е сърцето. Айде да го направим сега. Горе, долу. По-надолу. Дясно рамо, не, дясното е другото. На мене то е дясно, на вас то е дясно. Горе, долу.
дясно и ляво е сърце. Сега, започваме. Това нещо ще го направим на всяка посока, като се спира. Отварите с веща. Лявата държи. Издясната се къде? Аз викам с веща трябва. Не. Моля, айде да го направим. Елици во Христа, крестисте се во Христа, облеко сте ся, всички срещу мен. Айде, там също айде всички, още, и гледате към мен. Към мен. Айде. Елици во Христа, крестисте се во Христа, облеко сте ся, алилуя. Там, спираш. В една линия. Един и присно и во веки веков, амин. Там, тук последно. И слушаме Светото Евангелие, мир на всички вас. Да внимаваме. В онова време 11-те ученици отидоха в Галилея, на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като пристъпи, Исус заговори и рече: даде ми се всяка власт на небето и земята и тъй. Идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко онова, което са ви заповядали, ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Оправдани сте, посветени се, умити сте. С името на Господа нашего Исуса Христа и Духа на нашия Бог. Ти се кръсти, посвети, мирно помаза, освети ми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца и Сина и Светаго Духа. Амин. Господи Боже наш, който по своята благост си осветил пълнотата на купила вярващите в Тебе, благоволи и тези Твои раби и нека слезе на главата им благословението Ти. И както чрез пророк Самуил си благословил цар Давид, благослови Господи Твоята рабиня Ванеса, Твоята рабиня Йоанна, Твоята Елена и Сузана. Чрез ръката на мене грешния, слизайки на тях с Твоя Свети Дух, защото те като достигнат възраст и старчески си дни, да Ти отдават слава, да видят Бога духовни и телесни през всичките дни на живота си. Имате ли кутийки за всичка вечер? Давайте кутийки. Каквото има кутийки? Айде, моля, дай тук по една салфетка ли, кутийка ли. Малката дай, що не е айде, да. Айде, постригва се, моля тихичко сега, Божията рабиня Ванеса в името на Отца. Амин. И Сина, и Святаго Духа. Сега, айде тишата чистата на Йоанна. Постригва се Божията, потом си обърни Йоанна в името на Отца. Амин. Обърни. И Сина. Амин.
Святаго Духа. Амин. Готово. Дай сега на него. Айде. Елена. Постригва се Божията рабиня Елена в името на Отца. Амин. И Сина. И Святаго Духа. Последно. Амин. Айде на Сузана. Постригва се Божията рабиня Сузана в името на Отца. Некичко се завърши. И Сина. И Святаго Духа. Айде, като ще стърчичка малко. Айде. Амин. Добре. Помилвай ни, Боже, според Твоята голяма милост, молите се, чуй, помилвай. Още се молим за ново посветените Божии раби Сузана, Елена, Йоанна и Ванеса. Да бъдат запазени в нашата източно православна вяра и в изпълнение на Христовите заповеди през всички дни на живота. Още се молим и за тяхните духовни възприемници. Твоите име? Николина и Варван. Дарувай, Господи Боже, и на всички, които сега са тук, на тяхните домове и семействата, в които те живеят. Дарувай, Боже, душевно и телесно здраве и във всичко бъди милостив към тях. Защото се благослови и прослави Твоето име на Отца и Сина и Светия Дух във вечни векове. Амин. Честито свето кръщение, Бог да ви благослови хубавите деца, да ви носят радост, утеха в живота. Айде! Това е една песничка на моят възлюбен брат Сашко, който живя достойно за Господа и сега е в славата на Бога. И аз вярвам, че един ден ще се видим. Амин. Изповядвам аз изцеление, Боже, в нашите сърца. Изповядвам аз помазание, вярвам в Твоите чудеса. Велик си Ти, Исусе, възхищавам се от Тебе. Няма никой като Тебе. Твоята кръв проля за мене. Велик си Ти, Исусе, възхищавам се от Тебе. Няма никой като Тебе. Твоята кръв проля за мене. Грешната земя става чудеса. Исусе, прослави се Ти. Радост носиш Ти в нашите сърца. Щастливи сме с Теб сега.
те следвам, аз Исусе. Чудо ти извърши с мене и подари живот за мене. Ще пея аз за тебе, ще те следвам, аз Исусе. Чудо ти извърши с мене и подари живот за мене. Дори един ден аз да умра, но ти си жив и аз ще живея. Живещи на тази земя, чадо трудни дни, но не поглеждай на света, чуй гласът ми ти. Живещи на тази земя, чадо трудни дни, но не поглеждай на света, чуй гласът ми ти. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света. Дните чадо без Христа са пълни суета. Радост няма на света, тя е в Христа. Дните чадо без Христа са пълни суета. Радост няма на света, тя е в Христа. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света. Радостно сърце, спасена душа, от това какво по-важно има на света. Много чадо се моли, не се ленувай ти, с едно време не губи, до мен се доближи. Много чадо се моли, не се ленувай ти, с едно време не губи, до мен се доближи. Идват времена на тази земя, сиромашия ще постигне твоята душа. Идват времена на тази земя, сиромашия ще постигне твоята душа. Не разпилявай чадо ти, той що сме събрали. Не заравяй, умножавай талантите ни ти. Не разпилявай чадо ти, той що сме събрали. Не разпилявай.
Haide, Crăstin, dale vizi la mele! Къде сте Ленгабре? Аз ще към мангълте хал. Ека на кадастка. Мажете ден или? Айде ден. Аз ще хокам. Айдин. Мангавле? Мангавле? Айде ти да. Ама ще качите слаги къща му. Качи, лявле тук еврейчета. А нас след тук християнчета. Траем тук те хиляди тук мбрафини, айке шави, те дели отдел бах, лашимо, састимо, сокоди. Те спадни. Айде хасайте паска еленга бява. Айде, вятам чеда. Cigara, dove si
sarmanı Поздравя специално работниките. Ето поздравява всички жени с най-сладката понечка на оркестъра. Включете си филтрниците, момчета, на 180 градуса. С сладко да бъдем и с... Какво да бъдем? Шоколад? Заведи! Ша! Еша, хайда! Ша! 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 Тъпана! Не искам да се чуи сега тъпана, за оригинално! Някой до оригиналите! И чека малко по-бавно. Още. Така.
Sujo chavo